Коя е любовта на живота ви? Помним летото на 68 година на плажа. Некъв червен-бански. Мерла ми се червен-бански, сеш се. Бати комплект. Горещето такова, долу изрезано прашки от задбата. Как се кажеш, ме кукло? И тя ми вика, Миглена. С какво се занимаваш, Миглена? И тя ми отговаря с мъка на хора. Влюбих се. И повече не я видях. 5 дни осветление. 5 дни осветление. 5 дни грим. 5 дни камери. 5 дни топарици. Миглена, сте обича. Кой е най-тежкият момент в живота ви? Веднъж така се напанах да серем, че имах чувство, че зъбите ще ми излезат пред газа. Какво мислите за Садам Хюсеин? Садам Хюсеин е турчин. Резане, виждал съм го. Точка. Оп, проблем. Боп. Така като ме гледате с вестник, какво мислите, че правим, Неки прегледи на печата, Да видим какво пише в училищния вестник на моето училище. Директорката да пукне. Точно така. Математичката я обесихме. Представление не се забърквам. И сега най-важното заглавие. В МИТ ли е качественото образование в България? МИТ-е! Жена ми роди в 8 клас. Проблем. Завърших. Проблем. Едни педалчета ме прецакаха. Проблем. Не завърших 8 клас. Не ме интересува. Не те интересува? Не. Не те интересува? Не. Не те е срам. Кажи поне срам не е. Какво да ме е срам? Че За това, че не. Как може да не те интересува? Мързело те да учиш, не си учил. Мързеше ме да учиш, затова не учих. Виж са, не завърших 8 класа. Станах строгар. Жена ми роди на 18 години. Смяташ ли, че е качество на образованието? В училище обратните ме прецакаха. Сещаш се? Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Какво правиш тук, бе? Изрусен, изсребрен, циганин, дебел, педерас. Чалга, певец, какво правиш тук, бе? Остави ме, баща, образовам се, не виждаш ли? Ти не се образоваш, да, пей ми, бе. Булка, пей, бе. Пей, бе. Какво да ти спея, бе? Пей, бе, няма значение, пей. Пей, ще возим повито. Пей. Добре. Ай. Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за ден. Не мога повече. Пей, бе. Добре, де. Синя. Обичам те, милвам твоите ръце. Обичам те, това е твоето лице. Хвани ме, де! Хвани ме, колега! Ео! Помощ! Изрусен, циганин, изсребрен, дебел, педерас. Още едно турбо. Се слънце, правда, жизнедавче, слава тебе, на мен ми идват от сърце мое големо.